What's up, guys? Ovo će biti video kako ja radim domaći. 3, 2, 1. Тук са плюшки, сузени са на цели, мушкарът е луд, ако плаче с глупости. Каже нещо, никак забравяйте, како кеша плюшки, како кеша шушки, сузени са на цели. I eto, to bi bilo to što se tiče ovog videa. Vidimo se vrlo uskoro. Ćao!